В днешното общество натискът да показваме перфектен живот никога не е бил по-голям. Помисли само за Инстаграм, перфектно филтрирани селфита, луксозни ваканции, скъпи марки. Всичко това залива профилите ни. Но не забравяй, тези моменти са само това – моменти. Те не са цялата картина. Зад целия този блясък много хора изпитват тежестта на сравненията, тревожността и усещането за откъсване. Все едно всички преследваме илюзия за съвършенство, която в крайна сметка ни оставя празни. И ценностите ни са се променили. Външният вид често побеждава съдържанието: маркови дрехи, лъскави коли, луксозен начин на живот. Всичко това се представя като символи на успех. Но ето истината. Тези неща може да донесат временно удоволствие, но не водят до трайно щастие. Най-лошото е, че тази повърхностна култура разрушава отношенията ни. Плъзгаме надясно, съвпадаме и после се отказваме при най-малкото неудобство. Физическата близост се превръща в бързо решение за самота, вместо в истинска връзка. А отношения, построени върху толкова нестабилна основа, са обречени да се разпаднат. Но какво всъщност трябва да бъдат отношенията? Автентичност, доверие и истинска любов. Здравите отношения се градят върху доверие, да се чувстваш в безопасност и сигурност с някого. Да знаеш, че можеш да бъдеш уязвим и честен, без страх от предателство или осъждане. Тази откритост създава силна и устойчива връзка. Истинската любов не е транзакция и не е средство за повдигане на егото. Тя е дълбок ангажимент към благосъстоянието и щастието на другия човек. Тя надхвърля привличането и химията. Става дума за подкрепа в трудни моменти, за празнуване на успехите и за израстване заедно. Истинската любов приема несъвършенствата и цени емоционалната близост повече от повърхностната привлекателност. И после идва принадлежността. Усещането, че си приет такъв какъвто си, без да се налага да се вписваш в обществени стандарти. Да знаеш, че си ценен заради автентичната си същност. Принадлежността създава пространство, в което можеш да бъдеш себе си, с всички несъвършенства, и пак да се чувстваш обичан. Повърхностната култура ни насърчава да търсим валидиране чрез секс, пари и статус. Но истинската връзка е в това да бъдем видени и разбрани. Тя ни кара да се фокусираме върху външното, но истинската красота се намира в уязвимостта, добротата и автентичността. Представи си свят, в който поставяме тези по-дълбоки ценности на първо място, вместо да търсим временно внимание, да инвестираме в смислени разговори, споделени преживявания и взаимно развитие. Отношенията биха били за споделяне на живот, а не за доказване на стойност. Приятелствата биха процъфтявали чрез лоялност и честност. Любовта би била източник на сила и спокойствие. Ами ако празнуваме връзката толкова, колкото празнуваме статуса? Ако ценим емоционалната дълбочина, добротата и емпатията на партньора, повече отколкото външната красота? Ами ако доверието стане новата валута на възхищението? Трябва да преосмислим успеха. Той не е в последователи, етикети или банкови сметки. Успехът е в качеството на нашите отношения, в дълбочината на нашето състрадание и в способността ни да обичаме и да бъдем обичани такива, каквито сме. Повърхностната култура може да доминира на повърхността, но под нея се крие истина, която не можем да игнорираме. Автентичността, доверието и любовта са истинските съкровища. Време е да се освободим от илюзията и да инвестираме в онова, което наистина има значение – свързаност, автентичност и принадлежност. Остани автентичен.